Здравейте, приятели, днес в това видео и те отново е тук. Пак ще стигаме до там, където те тук що загърна штора. Май другата е на втория етаж. Не го знам. Предположи се, не знам. Ние къде сме? А, не, тук е на първия етаж. Добре. Така. Добре. Ама аз не виждам нищо. Искам лампата да е светната. Моля се. Лампата. Някой се обажда, аз знам къде е телефона. Май. Някъде май на дивана ли? Е там. А, ето го. Сега да чуем какво казват. Какво? Гумбъл? Това е гъмбълника. Окей, да, на изпита. Мексър. О, не вече поднаде. О, не сега.